След нанесената основа и грунт и изчаканото време да изсъхнат и двете неща, се нанася вече мазилката с специална четка. Има няколко начина на нанасяне, различни техники. И след като се нанесе мазилката, се изчаква и се минава с мамашка, за да загладят песъчинките. Идва момента за заглаждане на повърхността. И крайният резултат. Ние правим и таваните в цвета на стените, което мисля, че се получава страхотно.